Ще видео ще се прибирам от Даскал. Така че... Да. Ако искате още такива подобни видеа, абонирайте се за калата, да имаме долу напред 04 и за калата 04 Envico, защото имам нов канал и с нов приятел. Не точно приятел, да е нещо повече, но да. Видите в канала и видите, ще видите какво. Се видим по-напред, като стигнем в парка Тълбухин. Хора, забравих да кажа, че може би ще има видео с мен и Вико утре или други ден, не е сигурно, или днеска. Така че гледайте в каналата. И гледайте в канала, където си купуваме обяд за 5 лева. И сега се видим по-напред, като стигнем в Тълбухин. Хора, ако ще стигаме в Тълбухин. И да. Очаквайте си и видео с приятелински в този канал и в другият канал. Се видим, като вече стигнем като цяло и предполагаме парка Тълбухин. Хора, сега имам за малка почивка, защото съм изморен. Спираме за почивка. Знаете, че по едно време ще спрем видеото за определен период от време. До към 1-2 часа. В смисъл сега е 2:05. До към 5 часа сигурно ще го спеша, трябва да напиша домашно и много неща. Да. Нали? Спираме на почивката. Продължаваме с видеото. Тук ще дадем един малък спринт. Тук написано трябва да има едно като машина за сладолет, да го кажем. Не може за сладолет, а магазинче за сладолет. Тук очаквайте също видео на тия рампи. Ето тук очаквайте видео. Тук на тя рампи. И на лостовете сигурно. Не, сигурно. Може да има. Така че да. Хора, пак повторям абонирайте за канала. И гониме вече 240 абоната, 250. Абонирайте се, да ги стигнем тия абонати. Каналът супер много се разрасна. Време да се разрасне още. Ето тук е гумаджиница. Така че да. Абонирайте се, лайк и скоро време ще има още едно видео. На пешеходните пътеки спирате и се оглеждате веднага. Като на човек. Спирате на пешеходна пътека, оглеждате се, минавате и сте спокойни, защото няма да имате ядош. Хора, вижте, за сега става 3-4 минути, така че... Този канал може да участват още други хора, тъй че не е сигурно, че ще участвам само аз. Така че да.
Видео в нашия канал на Калата 04 and Вико. Тъй, че гледайте в каналът. Ако няма да има видео, аз ще съобща в моят и в този канал. И двете са мои, но да. Врата ми. Хора си мислят, че ютубърството е лесно. Напротив, много е трудно. Защото първо трябва да снимате всяка седмица. И да. Утре ще направя още едно видео от как спрема даскал и как ще излезна. То ще бъде в едно видео. Но да. Защото ако ги направя на две отделни, стават много видеа. Така че да. Хора, видеото сега го снимам в 2:12. Почнах видеото към 2 часа от 2:50. Горе-долу. На пешеходните пътеки спират, оглеждат се и готови. Не може така сколя. Как не е? Най-ужасната марка запазната за мене. Чето много е в сервиза. Ето е това. Биве. Тъпата марка. Сега съм стигнал почти пред блокът ми, така че тук някъде ще свърша за сега ще свърши видеото, иначе ще има още. Ето, където ми това синьо или зелено е? Кой според мен е зелено, но кой съм аз за определено цветовете. Така че се видим след няколко часа, като се върна. Ето го на следващия ден 2. На ден 2 обаче ще снимам, защото вчера забравих да снимам, защото забравих, че съм снимал видео изобщо. Така че да. Хората ме не покълно, това е китаец. Но да. Прибирам се. Сега между другото видеото снимам към 4 часа горе-долу. Към 4 часа горе-долу. Трябва да се погледна, се напиша домашното и след това ще мога да излезна и ще мога да направя видеото, което ви обещах и вчера го направих. Това е ден 2. Не смисля, че това е ден 1. Ден 2. Ще се видим къде сме по-напред. Хора, забравих да кажа, абонете се за Калата Долна на брат 04. Гоним 250, абонета 260. И се абонете за Калата 04 and Вико, защото там качваме с аз един мой не точно приятел, но нещо подобно като приятел, но да. Просто в канала и ще видите какво е. Поставете един лайк и се абонирайте с камбанката, за да ме следвате всеки ден. И сега ще се видим къде снимем по-напред. Седнем къде снимаме близо до блоковете ми. Това беше края на видеото няколко часа по-късно, към 8 часа, 7:30. Това видео приключи. Съжалявам, че нямаше повече кадри, но да, това е край на видеото.